Здрасти, хора, днеска се опитаме някой прави този къща. Да, този къща е какво е това голяма камера, не знам как. Той се казва, не знам, да е такова, не знам какво се казва. Той се казва, да го викаме кокошка, да се казва за кокошка. Какво ще направи? Какво ще направи? Хайде да отиваме на къщата. Ой, имам друго. Колко много. Добре, дай да видим. Това са камери. Добре, само не може да видим вратата. Не може да... Ако отвориш вратата, може хората да гледат без. Ама, го направи това, а? Го направи това. Кой не направи това? Тук няма стена. Тук е приятно на мен. Сега има. Сега да видим другата стая. Другата стая е най-добре. Сега да видим другата стая. Ама какво направи то? Не, Dragon Fruit. Какво ще направи? Dragon Fruit е мрял. Dragon Fruit. Dragon. О май гад! Кой го би? Dragon! Добре, ако направи. Ако фу! Нещо ме бъл. Аз обичам Dragon Fruit. Добре, как стана голям? Ако направи голям на мене. Направи се само голям. Добре, не ме дава да излизам. Какво ста? Че ли беше? Не. Ага. Сега. Ау! Не знам какво направи Джаген. Някой го би човека. Мам. Мамо! Стреклещих се. Мамичко! Махни една земята. Добре. Кой има такива? Dragon Fruit. Какво за тези животни там? Не знам къде са тези тъпите животни. Къде паразитът? Не! Малката бебенца. Някой ти ми стане... Да! Станах малко. Като пръста. Ми станах полично, нали? Станах полично. Да, станах полично. Айде, чао. Чао, телепортили. Айде да видим. Тук има пушки. Тук има пушки и има някакъв... Аз го гледам. Лайк. Сега да. Сега дай да видим. Тук има врата, където са да гласти. Пам! То не са мушни. Добре, сега си видим. Не знам какво направи това. Dragon Fruit. Какво ще направи? Да, има ръце. Dragon Fruit. Да, той се казва Dragon Fry. Dragon Fruit, кой направи? Заради това. Чакай малко, ще се стане до дойще да тези. No.
Какво правиш? Не, какво правиш? Не може да кажеш. Добре. Добре, котки. Кой ще? Искаш? Добре, излезе. Помагах двете котки да излизат. Не знам хората направят. Право. Ну, да, заради това. Това е на любимата ми филм на Dragon Fruit. Да. Никой не ме слуша ли? Ей! Това е Хъги Лъки, господин, не знам. Това... Аз познам тази игра. Найти на найцата полез, да, найти на найцата полез. Не знам какъв това да значи. Какво правиш, бе? Много колко. То щупи чал нов. Ну, поне не уби Dragon Fruit. Чакай малко. Не го направи! Не! Реклама! Не, Dragon Fruit! Не, умрах! Заради таковата! Да! Не уби Dragon Fruit! Това ми е най-любимата ми филм на Dragon Fruit! То ще писнял фрат! Не уби Dragon Fruit! Не! То писнял на свят! О, не го видях това. Панено не виждах това нещо. Къде ви? Къде са котките? О, те са излезали. Защо? Ма те искат! Това е къща с такава. Какво направи Жанко? Съжалявам. Няма нищо, ти си моя Жанко. Чи ли биш? Тача те убие. Вали? Спри да ме удари с пъщелин. Спри, Жан. Какво маймун? Не. Чао, хора. Чао.